да играя пак там, където играх миналата година. Най-малко там, Лига Европа, тъй като естеството на мачовете от съвсем различно, как да ви кажа, то е неописуемо, трябва да го изживееш. Аз мисля, че и преди време казах, да, това е хубаво да си шампион в България или да вземеш купата. И то е хубаво тая гледна точка на това, за мен като треньор визитката ми става по-сериозна. Но основното е, че след това ще мога да играеш в Европа. За мен това е най-важното, да играеш в Европа. Там показваш всъщност до каква степен, примерно, да, спрямо ресурсите, които имаш, потенциала и така нататък, но там се вижда и истинската същност и визия на един отбор. И затова исках много пак да продължа в този турнир. И затова останах в Лудогорец. В никакъв случай финансовите условия или претенции не са ми били голями. Напротив, аз ако исках, ще да бъда вече в чужбина още лятото. И тя да взимам много, много повече пари. Добре, вестник дума, заповядай. По принцип конкуренция винаги може да има. И миналата година имахме конкуренция. Така, както виждате, в началото Литекс ни беше основният конкурент. В един момент ЦСКА се намеси в спора. Но като цяло, може би, ние имаме така най-добрия. Ние имаме, аз също ще говоря от... аз специално имах, да кажем. Те продължават да си го имат Лудогорец. Така, може би, най-качествените състезатели, най-добре изграден и балансиран отбор, който може да се справи на три фронта и той го показва. Винаги ще има конкуренти. Нормално е. Дали ще е ЦСКА, дали ще е Литекс, въпреки нали, това състояние или Левски, в един момент не се знае кой от отборите. Така, първенството е дълго, може така да добие някаква увереност с мачовете или някаква финансова стабилност, за да може да се сравнява с Лудогорец. Но пак казвам, българското първенство просто е трамплин след това да играеш в Европа. За мен това е най-важно и да се представяш добре. Добре, нов спорт, заповядай, може да спейте. Тук е след добрите резултати, не ли ти в контрол и в контрол, какво давате този спад? На стата на това, след това е реванша? Така, първото нещо е, значи аз имам малко по-различен поглед. Съгласявам се с вас, че така в подготовката изиграхме доста така силни контроли. И то най-вече говоря с румънските отбори. Даже аз още тогава казах, че малко съм притеснен от тази силна игра, тъй като беше твърде ранен периода за такива силни игри. След това почвам така от мач на мач, да кажеме с Хасково. Може би казвам, имаше и някакво подценяване. Ние контролирахме цяло играта, направиха две контратаки, караха ни гол, биха ни, заслужено е, признавам го. След като са ни победили, няма спор. След това изиграхме наистина така един слаб матч с Дюделанш там. Наистина слаб матч, това ни е доста слаб матч. Но от друга страна, 4-0, когато си бил първия матч, мотивацията, каквато и да им говорех, момчета, внимателно, сериозно, този матч трябва да си изиграе на, така, на добро ниво. То е ясно, че не на високо, на добро ниво. Явно не е толкова трудно да се мотивират тия футболисти. И след това, общо взето, отбора започна да намира себе си. И с черно време мисля, че сме играли слабо, напротив, създадахме толкова положение. А ние играеме трудно във Варна, между другото. И то не само, ние имаме почти всички отбори играят трудно на тича. Създадахме доста положение, не се умяхме. С Партизан изключвам първите 10-15 минути, където така по-скоро индивидуални грешки дадаха възможност на отбора на Партизан да стигне до ситуации. След това ние контролирахме изцяло матч. Изцяло. До последната минута самия факт, че Партизан почти цяло второ полувреме играва в глуха защита и то не е било тактика. Сега тактика е това за специалистите, които не разбират. Просто ние им дадахме възможност да излезат от тяхната половина и
Липсваше ни гол. Това е. А ние създадахме вече в България чувството в, не само във вас, медиите, във всеки обикновен човек, който се интересува така от футбол, така някаква представа, че ние излизаме и газиме. И никой не може да си представи, че ние може да излезем и в един момент да не се получи. И може, а ние не сме извънземен отбор. Но аз още лятото им казах и на футболистите, тая година ще ви е по-трудно от гледна точка на това, че благодарение на това, което показахте като продукция през изминалия сезон, вече ви задължава това ниво постоянно да го поддържате, тъй като хората го искат. Хората просто не могат да си представят, че един Лудогорец, който е радвал непредубедения фен, говоря, е радвал в България с и то най-вече с играта си, оставете резултатите с играта си. Е, не мога да си представя, че вие в един момент няма да играете на това ниво. Добре, благодаря. Портал Трените проявления. Значи имаш интерес към вас. И защо е това въпрос, че си си много обичати в Англия, когато си по-правил на Галите и да подобрите, да се Еми, сигурно трябва много да надграда, тъй като, както виждате, Англия не е толкова трудно да се отиде в Англия. Виждате какви треньори отиват. Те са от световна величина, бих казал, и така нататък. Там не всеки може да отиде случайно. Предложенията, които бяха, бяха от... Те не бяха и сигурни. Бяха от чемпионшип, да кажем, два отбора, които просто една агенция английска направи с мене разговори. Тя ги така анонсира. Де-факто, аз не знаех, че съществува. Никой не съм си мислил да се свързвам с английска менеджерска агенция. Просто самата тя се свърза с мене. Предложи да ме представя в Англия в разстояние на една година. Така, съгласих се и така поддържаме някакви контакти. Може да стане за в бъдеще, може да не стане. Нямам представа. Времето ще покаже дали първо ще стане като вариант и ако стане като вариант, аз дали ще мога да се справя в Англия. Много се надявам да стане и много се надявам да се справя. А иначе имаше и предложения, да кажем, от две други страни, една европейска и една не такава, които аз тогава отказах. Лацио. Определено Лацио, може би самото развитие на срещата, може би за това, че аз така използвам момента да кажа, че някъде четах, че сме били едни италианци, глупави италианци, което мене ми стана смешно. Не мога да биш глупави италианци, колко и да са глупави, май се помни от нас в футболно отношение, както и да е. И може би самия матч, резултата, публиката, въпреки че минаха толкова месеци, пак им благодаря за тая атмосфера, която създадаха 40 000 на стадиона, да те подкрепят от първата 90-та минута. Един провинциален отбор и един отбор, който знаем, че в София не се харесва много. Това е признание, че отбора наистина игра в футбол и тоя момент няма как да го забравя никой. Има го това нещо, което го казвате и това
Може би, да, и аз това си го мислих, да кажем, след неудачата с Хаскол най-вече, тъй като натрупахме наистина огромно самочувствие и огромна увереност. В Англия я показахме тази увереност. Просто съжалявам, че матч с тяло не се предаваше, да се види как отбора с тяло играе. Един доста сериозен отбор е с тяло. Много повече успехи от Лудогорец. Ние играхме с такова самочувствие, едва ли не сме Реал, а другите не знам кои са. И така беше през цялата. И може би това самочувствие в някаква степен се отрази в българското първенство, тъй като ние знаеме качествата, знаеме си увереността, знаеме срещу нас отбора, че ги няма тези качества. И така им подсказах още преди това, не подценявайте един такъв отбор, подценили сте вече любимец, видяхте какво стана. Да, за съжаление така се получи и с Хасково. И оттам малко, като че ли отбора се поразклати, в смисъл не това, че ставам в един момент неуверен, как така не е Хасково, ами по-скоро от гледна точка на това, че трудно е, когато излезеш на терена с мисълта, че другия отбор вече е загубил срещата. Няма как да стане. Ти трябва да излезеш и да го победиш, независимо от качествата. Излизаш с Хасково, излизаш с Лацио. Разликата само е това, че един отбор е много по-силен от другия. И трябва да вкараш много повече енергия, за да го преодолееш. Иначе едно и също. Излизаш за победа. Но наистина това самочувствие, увереност малко така ни така, доведаха до това, че поне първоначално така имаше някакво подценяване. Но след това да ви кажа, отбора наистина започна да, така, да намира себе си. И за съжаление сега ще ги гледам като запалянковец матч с Партизан. Нали, следващия матч, реванша, ще им е малко несвойствено, но така ще им стискам искрено палци. Аз пак ви казвам, футболистите имат прекрасни качества и са доста свестни като хора, което е изключително важно, тъй като аз казвах и преди на ваши колеги, в Европа, ние преодоляхме, да кажем, айде с Партизан все още имаше уфория. Но след това в групите първият матч ни беше с Айтховен. Ние победихме Айтховен в Айтховен и атмосферата беше, без да казвам, да обиждам някой български отбор, но все едно ниско ниво български отбор. Честно ви казвам, нямаше скачане, хвърляне, шампанско или както се прави в България. Просто нещо нормално. Биеш Динамо Загор, биеш това. Просто нещата, и това за мен е, така е показателно за един сериозен отбор, който приема срещата като една среща, в която трябва да преодолее отбора, преодолява го, радва се и след това мисли за следващата. Не е нужно да спада в еуфория и да се радва два месеца след това, защото излишно. Ми не знам да ви кажа кое е най-доброто хапче срещу главозамайването. Може би така треньор е един инструмент, който помага на футболиста по-бързо да се отрезви, да кажем, след една голяма победа. Но и самия футболист трябва да е достатъчно добър професионалист, за да разбира, че това е част просто от, да кажем, от ежедневието му. Той има една среща, побеждава, няма време, още повече при Тоцика, който си играеше при нас, няма време да се радва. Или като се зарадва, това е час-два, или през нощта е доволен от това, което е постигнал. На другия ден вече той трябва да мисли за следващия матч. И като, пак ви казвам, като цяло така ние го правехме пролетта. И то се виждаше в резултатите, които постигаме.
И пак ви казвам, може би в някаква степен леко ни изигра шега това самочувствие, което му натрупаха, и то заслужено самочувствие в първоначалните матчи. Но футболистите пак са стъпили здраво на земята си. Не летат в облаците. И затова наистина много се надявам, искрено го желая да се справят в Белград.